Unboxing Антелопи и днес с Ивето имаме фен поща. Буквално всичко това вие сте ни го дали от фен срещите по време. Не е Коледа, но се усеща като Коледа. Буквално имаме толкова много подаръци от вас, които сте ни ги подарили на всичките фен срещи през лятото. И сега ги събрахме и ще ги разгледаме в това видео. Значи цяло лято сме чакали да събереме абсолютно всичко наведнъж, за да може да направим един голям масов анбоксинг на абсолютно всичко, което имаме от вас. И страшно много благодарим за което. Благодарим ви, че ни подарявате, че присъствате, че идвате да се видим. Обичаме ви страшно много, за това в това видео останете до края, за да видите дали вашата рисунка или вашият подарък ще бъде показан в видеото. Не забравяйте, че Кръвава луна вече излиза в канала на The Boxing Antelope всяка събота в 10 часа. Ако още не сте гледали трети сезон, отивайте и го гледайте, за да видите Алекс и Мария какви ги вършат. Се сетих, Дени, току-що, че ние имахме страшно много гривнички. Да. Обаче гривничките, аз седих, че на всяка фен среща си ги слагах на ръката и после... и сега са в едната ми чанта. Точно. Така че има страшно много гривнички, които няма да ги видите в момента, защото са вкъщи. Искам да ви покажа само, Иве, колко много торби има около нас. Буквално всичко е в пликчета, в турбички, заедно с хелоинската ми украса. И да има Тимон и Пумба подарък, това си го спомням. Да, това е за Тимон и Пумба, но сега ще разберем, готова ли си? Да, айде! Първото нещо, което имаше в торбата е ето този Мистър Би шоколад, който аз вече отворих и почти изядох. Е, без мен ли? Ами просто много бях гладен. И... ще възползвах, благодаря изключително много, който е дал 15 лева за този шоколад, благодаря ви. И първата торба, която аз ще отварям е ето тази лилавата, макар че тя май е за тебе. Тя е за мен. Аз ще отворя това бяло пликче. Добре, аз вече не помна. Уау! Какво е това? Вътре е пълно с някакви рандъм джунджурийки. Сега ще ти покажа. Какво е това? Това е това? Пише, има бележчица. Пише, тръскай го една минута. Това не знам какво е, ти ще ми кажеш. Някаква козметика е. Сигурно е за тебе пак. Имаме ето такова ключодържателче, на което пише зайченце. Имаме... това трябва да е близалка. Това е подарък от близалка по-скоро. Така ли мислиш? О, не близалка, не е близалка, с гривничка. И близалка, макар че мисля, че Иве, този подарък пак е бил за тебе. Така като гледам по самомичешки нещата. Еми, ти сам, е там виж какво... имаме тези супер яки слънчеви очила. О, Дени, те са за тебе вече. Я видим какво ще има, изсипвам. Ео, леко! Мале! Имаме перлена гривничка. Имаме фигурка на Wonder Woman. Имаме розичка. Имаме сърчица. Ама чакай, откъде е тази фигурка? Имаш грим. Ивче, имаш да грим. Вау! Имаш още фигурки. Имаш шоколадови яйца. Сърчице! Виж! Добре. А дали това другото трябва да е синьо за тебе? Не. Мен ме вижда като заек. Ти си заек. Добре. И има топче. Това беше в този плик. Аз мисля, че много ме кефа те тия слънчеви очила. И ма те ти отиват, знаеш ли колко... отиват ли ми? Да, изглеждаш адекватен. После ще си ги разпределяме, кое за кого е. А ти си мислиш, че ще взимаш нещо ли? Много се лъж. Айде, ти си наред. Почни и може би е това виж на Пандора. Ти ли ще ми казваш аз кое да почна? Избери си която турбичка искаш, моя, твоя. Искаш ли е тази, дето знаем, да, че е за тебе? Знаем, че е за Тимон. Тя не е за мене. Тя е за Тимон и Пумба. Давай да видим какво има. Дори зелената, тази ще оставя. Добре. След малко. Имаш някаква картичка, пише ли нещо? Не. Не, не пише на карта. Айде да, значи сега да си извада очите три пъти, ако искам. Оле! Гледай, това малка е мишка! Въдица, и това мисля, че трябва да се... това се развързва и те си го гонат и си играят. Ще снимам как си играят с него вкъщи. Добре. Със сигурност. Така, имаш имаме... картичка. Ох, колко сладко! Ти си уникален, това е за теб. Я? А, не, това е Тимон Пумба. Чакай сега. О, ето ме и мене! Значи това е за мъжете в моя живот. Ти имаш Тимон и Пумба, те са твои. Да знаеш. Има и Лава Бер. Да, има и Лава Бер. Песните ти са уникални. Продължавай все така напред с нови песни. Любимата ми е Родео. Може да ни напишете в коментар дали сте слушали Родео. Уау, какво е това, бе? Топчета за котки. Топчета за котки, значи няма да се спи. Това няма са топчетата, няма да се спи. Ето тук дори има и котенце. Нарисувано котенце. Да. Много благодаря! Много хубаво. Искаш ли сега аз да ти избера коя турбичка ти да отвориш? Искам, да. Айде, добре. Ето тази.
Ето тази голямата. Да, оле, е, с големия флаг на The Boxing Antelope. Да, и трябва да си го отвориш. Добре. Но преди това, като каза Лава Бер, ох, ми се допича, едва къде си го оставих. Ето къде си оставих Лава Бер Blood Moon. Това е лимитираният ни хелоуински вкус с горски плодове, затова ако още не сте го пробвали, отивайте и го намерете, защото има ограничени бройки и след това изчезва и няма да го има повече. Чакай да си пи на една глътка. Айде, ще ти се откъсне от сърце. Да пи на малко и тогава. Айде, чакай. Мене, честно ви кажа, това ми е в момента любимия вкус и пия сигурно по 3 такива на ден. Айде, добре, благодаря. Нека да продължим сега. Почваме с това огромно нещо. Гледай колко е. Значи представяш ли си колко време е прекарано. Това е толкова сладко. Има и Лава Бер. И сега тук пи... Мале! Родело, ти ще ми бягаш, аз ще те хвана. А това е цялата Родело ли? Това е цялата песен Родело, написана на лист. Ако някога си забравя текста, да мога да го прочита. А, това е много яко. Благодаря. Трябва ми. Така, да видим какво друго има. Има още една рисунчица, която е на ваза. Благодаря за вазата. В момента имам стикерче на Brawl Stars с героя, който отключих точно днеска. Така че ще си го нося. Оха. Тук има на Томи, Джери и Мултивърс. Мале! Това не знам какво е. Какво е това? Еха, това са някакви картички. Виж. Можем ли да играем на нещо? А, имаме само две. Ма едната май е за тебе. Едната за мене. Еха, аз ето тази искам Харли Квин. Ей, имам Харли Квин. Има моя снимка. Благодаря. Не си прилича. Не, аз вече съм устарял. Имаме... Хек ли е това? Я? Yeah. Да! Буквално това е хек. Ти играл ли си като малък хек? Да, имаме балон. Аз бях с два леви крака, не можах. И като цяло, ето, за да не вада всичките тези фломастри, имаме фломастри и златния Хари Потър! Верно ли? Аз го нямах! Айде! Добре, благодаря за златния Хари Потър, да го имам. Добре, така, добре. И това е от Бори. И някои неща може не са изцяло от Бори, но сме ги събрали в този плик. Ето, имаме и от Ади. Така че, който се познае, да си каже нещата. Тази. Искам да Пандора. Защото тази си спомня, че тази от Плевен, нали? Правилно съм запомнила, нали, Дени? Мисля, че да. Тази от Плевен и си... Да, тази от Плевен. Мале, тези... Сега това е за врата, май. Това е чокър за врат. Да. Много ги носих като малка. Аз па с това по оверсайз, изобщо няма да се видя, ама си го слагам. Ето. Добре. Готово. Има... О, Боже, значи колкото яки обици съм получила от вас, от всичките тим бумове, мисля, че аз не съм виждала през живота си толкова яки обици. Има гривничка. Добре. Супер сладка. Вау, тези са за герданче ли са? Какво са? Или са про... Да, тези май са за... Мале, много са красиви. За герданче. Виж колко са яки. Виж това колко е яко. Това е като... Знаеш ли, че аз гледах едно момиче в TikTok, което май ги правеше тези ръчно. Верно. Сега ако ми кажете, че това някой ръчно го е направил... То вътре има кивита. Човек, мале, това е уникал. Яко. Има още някаква гривничка. Виж колко е сладка. Много яко. Ето още една гривничка с жълто сърчице. Опа, един ключодържател с бомбонче, близалка. Много яко. И гривничка още една с чокъра. Същото като чокъра да е комплект. Да, да си отива комплект. Добре. О, супер. Мой ред ли е вече? Еми, ти нямаш търпение там... О, значи аз знам кой трябва да отвориш, майце. Айде, добре, кажи ми ти. Избери. Няма, избери. Айде, избери ми. Добре, кажи кое искаш да отвориш. Айде, давам ти пак да ми избереш. Ми ето тази. Чувствам се точно, все едно съм с голямата ми сестра на Коледа и тя си харесва подарък и другия на мене. Ама, това пише от Вили за Ива, но просто съм сигурна, че вътре има прекалено много неща за Дени. Добре, айде. Защото сме ги събирали, мале, и сега трябва да разбираме. Кое на кого е? Аз ще позная, давай. Добре, айде. Вау, златния плик. Добре, започвам с най-голямото нещо в тая турба, което е огромно плюшено мече с костюмче, което прилича на мене. Аз съм сигурна, че това си беше за мене.
Това е за тебе. За мене. Добре, подарявам ти го за тебе. Не, виж колко яко. Не, ние ще си направим едно и ще изчет общо нещата. Айде. Да. Тук а, тук има още подпликче. Нека да видим. Тук имаме картичка The Boxing Antelope. Като я отвориш, пише. Какво пише? Дени, в теб има нещо уникално, несравнимо, неизмеримо, ти ги велико... Айде, сега кой не мога да чете? Ти си великолепи в моите очи, възхищавам се на всичко, което правиш, обичам те. Много, много благодаря, наистина това е изключително мило. Продължаваме още една картичка, която мале, тук има картинки. Мале, кой така ни е прибирал нещата? Тук има много картинки, тук има много мои снимки и неща, които са рисувани. Браво, и какво пише? Създаваш по-интересни филми и всеки нов филм е по-интересен от другите. Кървава луна, да гледате новия епизод, вече трябва да е излезнал. Така, имаме и... Ето този огромен флаг, да бокси и антелоп. Да, от Стефи. От Стефи, благодарим ти, Стефи. Така, тук имаме подпликче с фломастърчета. Благодарим ти. Следващото видео е един час по трудо. Да. Какво има? Това май обаче за... А не, за Дение. За Дени, подарили са ми стич. О, ей! Тая година имаше супер много лило и стичове, което беше много яко. На нас са ни много любими. Аз обожавам стич. Да. Симба! Това май ивче за тебе. Да. Ива е огромен фен на Цар Лъв. Не за друго са кръстени котките и Тимон и Пумба. Така ама че виж това, това колко е за тебе. Това... Това е лепено, човек! То даже пише, Ива, ти си уникална. Всеки ден ти гледам видеята и се мотивирам от теб. Твоите котки, Симба, е много сладка. Симба има подаръци, той е страхотен. Значи объркава е, Тимон и Пумба са за твоите котки. И това също много пише. Много яко! За Ива, обичам те! О, мерси! Виж колко съм. Тук има снимка на мене и тебе. Това е тази година. Много яко! Тук имаме лилав балсам, който е за Ивето. Благодаря. Много яко. Тук имаме портмоне на за тебе. Фламинго, което едва ли е за мене. Благодарим. Да, тук между другото това може да стане много имаме яко. Имаме антистрес играчка, даваме я на Ива, защото тя се стресира много. Имаме син балсам за устни, което предполагам, че е за мене. За тебе. Имаме малък свитък. Айде да го прочетеш. Който обгорявам. Здравей, Ива! Ние сме Гери и Ники. Имаш много сладки котенца и също много харесваме поредицата, в която пробваш различни бомбони. Ако решиш да ни пишеш, което ще е много яко, това са им инстаграмите. И е от 13 септември, Стара Загора. О, много мерси! Много яко. Пак за Ива картичка. Дали са ти да си миеш лицето, Ивче, заповядай. Еха! Имаш... О, има еднорог ли? Той е такъв сквиши. И не, че съм врачка, но мисля, че този тефтер на символ Цар Лъв е за тебе. Имаме ето тази красива роза, която някой ти е подарил. Тази торба май била за тебе основно. Ами имаше голям плакат на The Boxing Antelope. Имаш и гривничка. Мале. И това е в тази чантичка. Само... Мале, колко яки неща. Искаш ли малката подчантичка да си отвориш? Айде малката подчантичка, защото... Тя може да е за тебе. Да. Я виж, тя има ли картичка? Има. Ето я. Виж колко е красива. И е нарисуван Лава Бер отново. Да, и твои снимки. Много яко. Благодаря наистина. Мале, това е толкова... Аз се замислям колко време прекарвате да се стараете. Това е за котките пак. Това е мишка за котките. Ох, супер яко. Уникална е. Мале, хора, верно, много сладки. Това сме ние двамата. Това са скъпи Дени. Обичам да безкрайвам много с много опич от Емо. С любимите ни кремове, виж. Много яко. Браво, добре, твой ред е. Ето това е най-близо до мен, защото иначе ще... Котките! Прилича на котките! Пумба и Тимон! От Иван! Благодарим! О, толкова сладко. Чакай, сега продължаваме. Не ми пипай Лава Бера, аз ще го пия. Ти само ми го крадеш. Хей, Иве! Това е подар... Това е подаръче, свързано с приятелството ти с Дени.
Ау, знаеш ли, Дени, тук аз си го държа това вкъщи. Сещаш ли се, получихме едни като пластмасови, като... с песен и снимка, дето имаш да, едно... Да, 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 това е... Супер! От Ели. От Ели. От Ели, да. Специален шаут-аут за Ели. Благодарим, да. Ели. Вау, има... Вау, я да видим, обърни. Има... Стикер на Axolotl. О, това трябва да се отвори. А, това е цялото... Това е най-якия анбоксинг, който сме правили. Yeah. Маля човек, виж пак обички с... Yeah. Майко! Леле! Гледай, има такива обички с ягодки. Майко! И такива с... И това с желирани бомбони, май. Гледай! Ивче, ти ще има да се кичиш като коледна ухаша си. Да! За Ивето от Люби! Много благодаря! Ай, тя, значи и на мене, и на тебе. Пише, че е и за тебе. А, значи, добре, аз нямам, нямам къде да нося обиците, но ти ги подарявам. Е, ти имаш, можеш да си държиш, примерно, в портмонета едно желерно бомбони. За късмет. Да. Тук има още обици. Виж колко са хубави такива с пеперутки. Тук има моя снимка. Снимка да има ли? Това знаеш ли откъде? Това от Фейсбук ли? Дени, това е снимка от Цигов чар, като ходихме същия ден, когато е и снимката сега, която използваме в Кърмална! Буквално е направена. Мале, отвори го тоя плик, трябва да го видим. Вътре има обички. А, добре. Има okay. Обички, да. Мале, каква снимка за ти намери? Много е яко. Така, това е котешка лапичка. Гледай! Е, много е сладка. Виж как се... Аз това не мога да го направя. Вие сте много сръчни. Ма гривничка. Така. Обичам те, Ива. Ето това, примерно, едно от найлончетата от гривничките, които съм си слагала на фен среща и сега гривничката е вкъщи. Имаме камъчета. Отсветени. Някой ми беше нарисувал камъчета. Това е много яко. Много благодарим. Вижте колко са хубави. Падна тефтера на тумани. Има Феичка. Стикер о, за е Ива от Габи. Мале, много е красива. Аз ще си я взема. Да, вече бъде. Е за Дени от Ива Габи. Така, имам още едни обички. Мале, Иве, ти ще има да се кичиш като, да, бе, наистина като коледна уха. И знам, че тази торбичка от Бургас. Това си спомням от вас от Бургас. Така че... И сърчице. Много мило ми става направо. Ми е много хубаво, като ги виждам всички тия неща. Понеже имаме страшно много подаръци, ще прекалено оставим много. Голяма част от тях в час 2, така че ако не сте се видяли в тази част, чакайте другата седмица, когато пуснем и час 2 на анбоксинга на фен подаръци. Благодарим ви изключително много. Напишете в коментарите дали видяхте вече вашият подарък. Също така, не забравяйте да гледате Кървава луна всяка събота от 10 часа, да видим какво ще се случва с тези герои. На нас не е много любопитно, предполагам и на вас. Така че. Обичаме ви до другия път. Абонирайте се за канал, поставяйте ни в Instagram и TikTok на Денислав Димчев и на Ива Мандичева. И пау!